nigga. I'm still fucking with you. Still waters run deep. Still Snoop Dogg and D.R.E. Nah, nigga. Guess who's back? Здравейте, аз съм Даниел и се намирам в багажника на автомобил. Причината да го правя не е известна. След като вече 2 пъти получавам смъртни заплахи за живота си, избрах най-логичното нещо. А именно, да се скрия в чужбина. От 27 април до 7 май ще бъда домакин на най-лудото средиземноморско парти. Барселона, Верона, Монако, Монте Карло. Казах ли Монте Карло? Да. Рим и Венеция, влезнахте в кадър, няма никакво значение. Накрая на този круизен кораб. Всъщност не накрая, май. Доста повече време, нали? Няма никакво значение. До 3 март може да се запишете на промоционална цена. Повече информация може да намерите в линка Повече информация може да намерите в линка. Повече информация може да намерите на линка в описанието. Не знам, мисля, добре? Добре, да, добре. Заповядай. Рам си. Яките ръки, брат. Това ще ли се? Ти си яка. Става.